seara, Stichki. Bună seara tuturor. Ами, старши треньор каза доста така красноречиво това, което има да се каже, ми мисля, че аз има... Антренорът нос а спус мари, ця ти трябва спус. Мисля, че трябва да бъдем, както каза той, така и аз ще се повторя. О са ма репет и ел. Трябва да фим концентрати на максим. Să luăm în serios această, în cel mai serios mod această partidă. Pentru că știu din experiență proprie mentalitatea echipei CSKA. Adică se luptă până la sfârșit, dau totul din ei.